В тази среща нямам аз главната роля, ами вие присъствате, участниците. Така е запланувано. И за какво предлагате, понеже вие сте най-главните, кажете с коя песен да почнем, с Дъвновение или с коя, с една песен, понеже за музиката, за приложението на музиката. Приложението на музиката, така да кажа, да покажа от ученика, много така ще ме заангажира и ще ме сплаша. От желаещите да следват духовна школа, духовно учение. Вижте, вие не сте избрали, аз ще избера Вдъхновение. Така, сега предлагам да станем прави. Така, сега най-напред, пак то е всичко, което направим тази вечер, съм го извадила от беседите на учителя. Ако нещо случайно аз се прибавя, ще ви кажа кое е то. Най-напред ще кажем три пъти Вдъхновение. То е пак упражнение от учителя, сутрин, обед и вечер да се казва. Като първия път го казваш повече с чувствата, втория път с мисълта и третия път с цялото си същество и казва учителя така да го кажем, че да потресем атмосферата и чак той да го усети. И след това ще изпеем Вдъхновение тихичко, като се стараеме, днеска ще се стараеме да се концентрираме към пеенето, към това, което правим в момента, а не така да пеем и да си казваме и дали си изключих печката, или дали ще се върна на време, дали ще хвана рейса, или какво си, що си, и такива разни работи. Ако можем да се концентрираме, не, сега тук за един час, няма да бъде толкова дълго, за един час да бъдем изцяло концентрирани към това, което правим, за да има някакъв ефект. Почваме с три пъти, ще кажем Вдъхновение. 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 Много упражнения.
И когато човек се потопи, да ги събере, аз бих желала, към издателството се обръщам, бих желала някой ден да се издаде сборник с окултните упражнения. На различни, да се извадят издесенка. Твоите желания става. Когато човек се потопи в тях и види колко са много, въпреки че всички знаем колко учителя държи на музиката, направо ще разбере, че просто нямаме си и представа колко много учителя държи на музиката. Как мислите, защо е това нещо? Музиката ни свързва с космоса, направи. С космоса. С Бога. Да, Бога и молитвата ни свързва с космоса. Да, но музиката е друга. Някой друг има ли друга идея? Да, законите на музиката са, са законите на строежа, на сътворението на битието. Кажи. Ама аз ти научи урока. Кажи. Ами музиката има възможност да ни научи на правилата, принципите и законите от живота по най-добрия и най-лесния начин. И учителя казва, музиката е най-лесният божествен метод за работа. Да, ето това исках аз да кажа, че е най-достъпният за нас метод. Аз пък като музикант съм си мислила, че музиката за нас, за учениците, за човека, който иска да върви в духовния път, в правия път, т.е. истинския път, нали, ние му наричаме духовния път, но то е единствения път, това е нещо като настройването. За да можеш да свириш и на една цигулка, да се упражняваш, да свириш, да даваш концерти, каквото и да било, за да можеш да я ползваш, трябва да я настроиш. Всъщност, упражненията, които учителя дава, имат за цел да ни настроят, да ни акордират, да ни тонират, да ни поставят в положение, в което да сме здрави, да мислиме право, да разсъждаваме трезво, да сме оградени с положителни вибрации и така нататък, и така нататък, към много неща. Значи това е просто нещо като тониране, без което не може. И въпреки, че толкова много е настоявал, за нищо друго не е настоявал толкова много учителя, въпреки това, ние чак толкова не го намираме за належащо. Сега, обичаме я музиката, тя е на почет в братството, но толкова много упражнения, които са дадени, това е всеки ден да се пее по 15 минути. И когато искаш да оздравееш, и когато искаш да намериш правилно решение, и когато искаш за възпитание, за самовъзпитание, за каквото да е било, за концентриране, за връзка с други, за каквото и да било, и за хармония в семейството. Има. Направо има методи, толкова лесни. Лесни, достъпни за нас. Затова той наистина настоява, много настоява категорично. Сега той никога не е казал, настоявам само положително да мисли отрицателно, да не мислите и да чувствате положително. Той ни го препоръчва, но никога не настоява така, както за музиката. Аз точно миналия път, когато съобщих за тази среща, точно на това навлекнах, че тук, когато алармира той да използваме музиката, употребява такива думи, които много рядко употребява. Като настоявам всички да пеете. Зато и там нещо казва музиката, еди какво си, еди какво си, зато и ги налагам да пеете. Значи изключително много настоявам. Ето една мисъл. Много има във втори том, във втори том на общия, втора година на общия клас. Много, изключително много, първите 10 беседи са за музиката, има много упражнения. Ако аз ви дам един концерт, трябваше да платите най-малко по 50 лева. Вие нищо не плащате. И не само, че не плащате, но като влезете в дома си, не го прилагате. Казвам, прекалихте го. Ще го приложите, понеже е необходимо за вашето развитие. Който каже, че не може да пее, не му се прощава. Единственото изкуство, което гради във всяко едно отношение, то е музиката. Няма да считате, че музиката е нещо маловажно. Не, много важно е. Първостепенно нещо е тя. Сега, учителя извън тези песни, в общи линии ще ги класифицирам така. Упражненията, които е дал. Музикални упражнения. Става въпрос за музикални упражнения, като пособия за тониране, за лекуване, за концентриране, за хармониране в семейството.
и други подобни неща за вдъхновение. Значи, дала е упражнения с букви, упражнения с срички, упражнения с думи, упражнения с фрази и на различни други мисли. Упражнения с движения. Упражнения, които в едно общество могат да се изпълняват, нали? В ансамбъл. Примерно един да пее началото на песента, другите да отпяват като припев. Или един да пее соло, всички да са концентрирани, да му помагат да, пее, да го изпее хубаво. Но да си съчиниш някоя любима фраза, да си я съчиниш, да си я направиш с музика. И много други. Ще направим някои. Аз затова искам да се направи един сборник с музикални упражнения, защото те са по-достъпни, те са, така да се каже, началното обучение. А песните вече, които са в сборника и някои от тях, те са и по-възвишени, и по-трудни, нали, за запомняне някои. Те са следваща стъпка там, втори, трети клас. Първи клас са тези упражнения, затова може би трябва да се издаде един сборник с тези упражнения, с които да почнеме, за да се подготвиме. Много често той, някои от упражненията, които ги дава, казва, че са подготвителни. Например, една от фразите, които дава, сол, си, ре, сол, тризвучието, да го се пее с всичките си, муто, си. Това е когато той ще дава песента Венир Бенир, която е на един друг, нали, свещен език. И понечва да я дава, после казва, може би не сте подготвени, и дава това упражнение и казва, ще отложиме. А много интересно е, малко по-нататъка, не знам дали сте забелязали, всички пеци мутоси, сега ще го изпеем, малко по-нататъка в следваща беседа, може би, той казва, пак изпява това упражнение си, мутоси, това са срички, които за нас нищо не значат, но има някакво друго значение, да, на друг език са. Той казва така, и Моисей, когато отиде при фараона, му каза си, си му. Това му казало. Значи ние нямаме представа колко мощни енергии завиждат тези неща, тези упражнения, които учителя дава. Понеже почнах с това обяснение, да изпееме си муто си, това е аз, може би не е само на цигулката, да няма дига ми слага. Ще дам тон от пианото. Той е сол, си, ре, сол. Той ги дава тези тонове. Че върху тях да се пее. В такава посока го дава. Хайде, пасхай. Тихичко и концентрирано. Да си представим, че то е магическо и като го кажем, кой знае какво ще стане. Нека да си представим, че казваме нещо магическо, що Моисей е успял с това да въздейства на фараона. Не е чисто, не е чисто, внимавайте съвсем чисто. Голяма разлика има и тук. Някой пее малко по-високо. Музикални същества, по-висши от нас, същества, от по-висша иерархия. Толкова, така любезни са, поканени са тук. И като пеем, те ни слушат. През цялото време тази вечер ще си представяме, че присъстват и други същества. Учителя го дава като правило. Значи казах ви, че всичко, което предлагам тази вечер е по учителя. Ако нещо от себе си предложа, ще ви кажа, че то е мой коментар, нали, моя идея. Това той го дава като правило, като пееш, да си представиш, че присъстват висши същества, тогава гласът става по-мек.
И всъщност, казва, музиката е език на духовете, те го разбират този език. Когато искаме да привлечем някой дух, само с музика може да го привлечем. Представяме си някакви същества. Кой както иска да си ги представя, и като вибрации, като светлина, като същества, като ангели, като каквото иска, те сме ги поканили да присъстват. Сега ще изпееме пак три пъти Симото си, последния тон ще го удължим. От упражнението така дава учителя да го удължим, с затихване. Ето тон. Музика, първото нещо е да научиш гамата, най-напред три звучите, основното три звучие до ми сол, макар че това упражнение, той е казал, че спомнете сол си ре сол, той знае защо. Но когато почнеш да изучаваш музика, първо трябва да изучиш основното три звучие и гамата. Изключително много държи учителя на тона до. Безкрайно много упражнения има с до. Има едно, няма да го правим днеска с пръстите да почупваш тука на всичките стави. На едно място казва, че ако искаш да си здрав, 50 пъти да изпееш до. Той дава правило. Ако искаш еди какво си, там 80 пъти ре. Ако искаш да, религиозно чувство да придобиш, ако не си достатъчно религиозен, не знам колко си пъти си. И така нататък. Има ги. Има ги в сборника с упражнения. Ето, но не след да ви покажа по-голямата част. Много беше тежка другата книга. Има една голяма червено-жълта книга за музиката. Свилен Чурбаджиев, който прави много хубави извадки, е такава тухла има и пак не е всичко. И пак не е всичко. Е, това е сборник с окултни упражнения. Много хубав, има го в интернет, има го в издателството. Има раздел музикални упражнения, упражнения с музика, както и много други упражнения. Препоръчвам ви го да бъде Библия, настолна Библия за всеки. Защото това са дребни, малки упражнения, които ние можем да ги прилагаме. И трябва да ги прилагаме. Трябва да почнем от това. Учениците не почват така да свират капризи от Паганини. Нали? Почват така, до, ре, така, ръчичката, така. Нали така, Йосиф? Да. Да, свири на цигулка. Заповядай, ето тук има една местенце. Ето и тук има Иван. И тук има. Така, значи, основната гама. Сега ще изпеем основната гама до мажор. Ето, тризвучието. Три пъти ще го изпеем. Ето ще свира стиголката, за да се водиме по интонацията, за интонация. Първо ще изпеем тризвучието три пъти. Значи, тихо, концентрирано, не вяло. Учителя казва, трябва да е, звука трябва да е концентриран, но мек и с мисъл. Да бъде с... Трябва да, да мисълта си, той дори казва душата си в гърлото. Една формула има. Аз съм мобилизиран и не... Как беше? Не мога да пея, освен по всички правила на... Не знам дали съм я сложила тук. Самобилизирам, не мога да пея, освен по всички правила на божествената музика. Нещо такова беше. Аз съм мобилизиран в божествената музика. И не мога да пея друго яче, освен по всички правила на божествената музика. Хайде да го кажем веднъж. Аз съм мобилизиран божествената музика. И не мога да пея друго яче, освен по всички правила на божествената музика. Така.
Значи пееме тризвучието. С чувството, че правиме нещо свещено. Пееме сериозно, то е също, както аз свира, примерно, ако искам да свира хубаво, искам да свира хубаво, няма да правя така. Нали? Но ще концентрирам така, ръцете свират, но ще концентрирам мисълта си, душата си, всичко между в лъка и ще гледам от себе си. Да е нещо, което аз влагам, съзнанието да участва. Така, пееме тризвучието три пъти. Лявата ръка и лявото ухо. Ще го направим така, както е казано. Може би и с двете, да можем, казва учителя, с лявата ръка изпя гамата и си поклади лявото ухо. Доре. И движиме ръката така, до тук, след това завиваме на си и свършваме вътре горе, горно до. Ще изпееме гамата тихичко. Тихичко и ще движиме лявата ръка по лявото ухо. Почваме по външната линия на ухото и се връщаме тук, свършваме във вътрешната част. Така, много тихичко, много концентрирано. Защото всяко място на ухото, знаете как лекуват, те тук спадат на различни места, казват тук е за страх, тук е за това, тук е за ума. Значи с много концентрация, като го движиме по различните места. Това са енергийни центрове. Тихичко ще пеем, тихичко, много концентрирано, не така от гърло, от душа и сърце. Мир. Аз ви искам така по-низкото е. Ще свира с цигулката. Значи мир. На тризвучието се качваме до ми сол до и се връщаме надолу по гамата. Thank you.
пак аз само демонстрирам по някои упражнения. Човек трябва да си ги повтаря, да си ги прави. Учителя казва кое е сутрин при събуждане, кое е по три пъти на ден, кое е вечер, кое е преди ядене, кое е след ядене. Това е като една аптека за всичко. Не само за физическото здраве и за духовното здраве. Сега ще направим едно по-сложно упражнение. Т.е. ще пееме с затворени очи гамата, тихичко, много концентрирано, и ще си представяме цветовете. Знаете ги, нали? До, хубави цветовете от дъгата. До е червения цвят, ре оранжевия, портокаления, ми жълтия, казвам, повечето го знаят, но за всеки случай. Може да гледа брилянт. Фа зелено, сол ясно синьо, ла тъмно синьо, си виолетово, до се връща пак червено. Всъщност горното до не е пак до. Ние го казваме до, но то е друг тон. То е в хармония, в някакъв вид унисон с долното до и сме го нарекли пак до, но то си е друг тон. Както и цветовете, учителя казва, и дъгата има гама. И тя минава в други октави. Така, сега, аз ще свира ти, тихичко. Представяме си, като държиме известно време. До, после ре. Представяме си хубаво цветовете. Ще пеем на отиване и на връщане. Знаете, дъгата, ако сте я виждали, когато е голяма и когато е двойна, тя от едната страна върви от виолетовото към червеното и оттам започва от червеното към виолетовото. Всъщност тя е като гамата, но отиваме и на връщане. Не знам дали сте забелязали. Тя е двойната дъга е обратна. В смисъл огледална. Да. Сега, всеки да си представя, концентрирайте се цветовете. Почваме с червеното, кое мисля, че всичките ги знаят, няма нужда да ги казвам. До. Представяме и цветовете за ликуване, можем да включим и тоновете, то е много силно. Сега ще се опитаме да се надяваме, че сме научили вече. Ние минаваме така, не само информационно упражненията. Сега ще изпеем тризвучието с цветове. Значи червено, жълто, синьо, червено. И се повтаряме го горния тон и се връщаме. Условно е червено. Условно е червено. Може би е друго червено. Не знам. Така. Почваме. Ето сол.
Много тихичко. Много тихичко. Като че, като пееме, като че някакво свещено действие, нали сме поканени същества, трябва с много уважение, с много свещено чувство да пееме, да не ги смущаваме, да не така, като с отворена уста, с отворено гърло на гърло да пееме, нали, да не ги измъчваме с нашето пеене. Да се стараем колкото може по-финно, по-тихо, по-концентрирано да пееме, така да се каже, на пръсти, на палци. Ето са аум. А между другото, само още едно нещо да кажа, сестрата Елфана ми е казвала, че учителя е казал, че думата аум, буквата У, когато се произнася, устата е за О, а се произнася У. Нещо като средно между О и У, аум. Не знам как точно, не ви го демонстрирам точно. И той е казал, че цели университети трябва да свършиш, за да се научиш как да произнасяш тая дума. Но че това, този звук на ум е средно между О и У, не АУМ, нали, не толкова на ум, колкото нещо средно между ОМ, ОМ и УМ. С цветове. Почваме небесно сили. Представяме, че ни наблюдава една комисия от другите светове, тогава бихме изиграли и бихме изпяли хубаво ум. Но, понеже виждам, че някои децата заспаха, сега ще минем на някои други упражнения. Мога да ги събудим. Единия да пее едната част, а другите, всички останалите, да пеят нещо като припев. Нали, втората част на песента, както е изгрява слънцето, както е блага дума на устата. И казва един да излезе да пее. Кой иска да излезе да пее началото, да запее? Както при войниците, знаете, един запява, после те се включват. Мъжете са ходили войници, знаят как става това. Кораж? Учителят казва, между другото, за всеки трябва да придобие кораж тук да излезе да пее. А всички са смисъл да му помагат, за да пее по-хубаво. Блага дума на устата, ту е ключа на сърцата. До тук пее солиста. И всички пеят на сърцата, той е ключа на сърцата, после солиста пее. Нямам нещо, нямам глас, да се представя аз, не знам кой има тогава певци. После солиста казва, мили поглед на очите, той езика на душите. И всички казват, на душите, това е припева. И така, значи ние се включваме там, където думичките се повтарят. Айде, Наталия, ти пееш хубаво. А ще ти помогна с цигулката.
значи, къде искаш да станеш от сам? Аз ще ви под... значи тя почва. Между другото, за благо дума на устата да кажа нещо, което да го знаете. Не, че искам да я променя сега, защото то не е в външното, нито в трайностите, нито в нотите, смисъла на музиката, на пеенето, нито на паневритмите, нито на каквото и да било, нито на кръстенето и каквото и да било. Значи, когато е била дадена песента, тя е дадена така. Блага дума на устата, цялото е точковано. И веднъж, когато те е пеели, нали, когато човек се ентусиазира в малкия салон, когато е пеели веднъж, това сме разправили музикантите, и така пели блага дума на устата, малко насечено, учителя казал, е, какво е това пеене, много насечено пеете, каква е тая блага дума. И когато казал така, сестра Мария променила нали, трайностите и го е направила блага дума на устата с равни усминки. Не знам дали сте забелязали в първите песнарки на Кирил Икономов песнарката, песента е блага дума на устата, както мисля, че и в коригираната песнарка на брат Борис по същия начин е така. Ма тази няма също значение, е така. Дали, моля? Тази също е така, голямата също е с точкуване. Не. Е, тя голяма на Мария, но ще бяхме. Да, да, с нощи, точно с нощи бяхме и точно това коментира. Коя е тази голяма? Ами тази, която е голяма на Благи. А, на Благи? Тя също е точно. А, да, не съм видяла. А тази последната малката, дето е... И там не съм обръщала. Да. Не, само ви казвам да знаете, че нещата могат да имат варианти, но важното е духът. Сега. Както искаш го пее. Но просто е благо. Така, ето. Насърчава, дори те, понеже се възбухат и той казва, ако сега обещая да дам най-различни суми в различните беседи, казва, еди колко си лева и еди колко си златни английски лири или еди какво си ще излезете да пеете. Дори по отношение на постиженията в музиката, на няколко пъти много силни стимули, освен парични стимули.
Например, за Инфа си казва, който изпълни хубаво тая песен, небето е определило, не знам си каква награда, някъде пишеше 2000 златни лева или еди какво си. Но още по-силни стимули казва, ако те осъдят на смърт и ти кажат, ако за една година се научиш да пееш, това е из беседа. Цитат, ако за една година се научиш да пееш хубаво, ще ти помилат. Как няма да се научиш? И динамика, и всичко ще научиш, нали? Също казва, на друго място пък го казва в друг вариант. Ако баща ти е осъден на смърт и ти кажат, ако изпееш една песен, еди какво си. Значи, после казва, пред райските врати, като отидете, ако ще изпеете една песен, да, или някоя. Някой път казва, Бог е любов, някой път казва, трябва да изпееш една песен, тъй че трябва да се подготвиш за този момент, тъй че нищо не е да излезеш тук да изпееш. Какво ти е то пред райските врати, там си, дали в рай или в рада? А тук сега нещо, отиваш ти пак вкъщи. Кой ще сме изгрява слънцето? Но останалите всички мислено го подкрепят. Дори учителя казва, аз като ходя на концерт, мислено го подкрепям. Когато един излезе да пее и да свири, публиката не е безотговорна. Не трябва да е безразлична и съвсем не е безотговорна към качеството на изпълнението. Защото ако изпълнението е хубаво и се викат светли сили и вибрации, те всички печелят от това. А ако публиката пречи на изпълнителя, всички губят от това. Дори всички носят отговорност. Сега изпълнителя много се е готвил, упражнял се, старал се. Сега ние да отидеме така и да го гледаме безразлични. Не, трябва със смисъл да помагаме. Учителя казва, че той мислено пее. Значи ние на концерт, не на глас, разбира се. Аз веднъж свирих в Димитровград и им казах всички мислено да пеят. През цялото време бяха на глас. Светли, ще изпееш ли изгрява слънцето? Кой ще изпее изгрява слънцето? Няма ли? Не се обръщам към пеци. Ако искате това... Да ги налема много хубави пеят. Вече те покажа, вече те избраха. Избрахме, ти съм се подготвила. Не си знаеш. Аз ще свира с тебе. Ако искаш още някой да извикаме двама да знаеш. Казаха, че хубаво пееш. Всички. Зависи с гоновяга да виша бъдала. Да. Така, изгрява слънцето пееш и ние всички пееме сила жива и изгорната чуща. Когато мъжа спи, жената да му попее сладко, без той да чува. Това е едното. Второто нещо, второто е, когато му пере дрехите или готви да пее. Едно време на ръка се е правило, сега вече пералнята сама си пее. И другото е, когато се появи,
Когато се появи, ще му кажа той на вратата и, нали, изморен, притеснен, това, онова, тя му каже: добре дошъл, добре дошъл, три пъти добре дошъл. И той ще се разсмее. Също, той много сърдит или нещо не ги наволи, не идва и казва: какво е това, тук явиш, тук по хода не си така, къде ходиш, пееш там при журналистите, еди какво, защо си? Тя му изпява пиво! И тя ще излезе. Кой сега ще изграе? Кой ще излезе да изграе? Айде, Андрей! И веднага човек се докача нещо честолюбие и пак се казваш, и пак така ми каза, и пак това, и пак онова. И защо да го той като една отрова? И кога, това може да се струва така смешно, или какво да ти кажа, детинско или глупо, нали? Обаче трансформира. Що му учителя го дава? Да трансформира състоянията, изключително много трансформира състоянията. Дава, казва, когато ти се пее, когато ти се танцува, когато ти се тропа, нали? Те тогава, това са тропаница, е хорцето, което, ръченицата, нали, която ние знаем, това е тропането, нали? Три, до две, три. Потропай си, поиграй си и казва, като отидеш при някой болен, като отидеш при твоята болна приятелка, почни да пееш и да си тропаш така, и тя ще те гледа, ще те гледа, че се каже, я па тая дошла тук на мен. Нали? Обаче после ти ще я заразиш и тя ще, почне и тя да та намика и фания и поставяте и двете и казва, хубаво, този ритъм, който е на ръченицата, който го има в паневритмията и в много песни, 7-8 или 7-16, той е специален ритъм и учителя казва, че не аз съм го взел от българската музика, аз съм го взел от източника и българската музика тя е излезла от светилищата, той е взет от природата, взет от източника. Ние неправилно се изразяваме, че учителя употребява, категорично казва, на няколко пъти казва, че не съм го взел от българската музика, аз съм го взел от източника. Това е изключително хубав мотив. Това са едни така начини за трансформиране на състоянията, които са много ефикасни. Нема там, празно няма. Непременно действа това нещо. Знаеме, че е малко за почивка. Знаеме, че Давид, който е бил и цар, първо е бил овчар, след това е и воин, след това е станал цар, владетел и е бил поет, свирил е на нещо като арфа, не ги знам естествените инструменти, за арфа се говори. Учителя, в някои библиите пише, че ангелите свирили на арфи и се употребяват фалмите арфи. В някои от библиите, която е голямата библия на учителя, червената, най-много се употребява думата китари. Ангелите свирили на китари, еди кои си в Апокалипсис са пеели и свирили на китари, най-много се употребява китари, но китарата е някаква разновидност на арфата. Той е свирил много хубаво и с музиката си е трансформирал така състоянията на Сол, който е страдал от някакви такива депресивни моменти, изпадал е в депресия, в който не е бил на себе си, обсебване някакво и той така му е помагал с музиката. Би изглежда и умел и хубаво да играе, защото при една голяма битка, която спечелили евреите, когато той вече е бил цар и е имал вече много жени, но една от жените му била дъщеря на някакъв цар, забравих на кой цар е била, тя дъщеря, Михала. Когато той се връща от битката, направили голямо тържество и пише и Давид съблече дрехата си, в смисъл горната си дреха и игра пред Господа. И Михала през прозореца на замъка, на двореца, го видяла, че той играе пред цялото множество, нали?
И тя го унижи сърцето си и му каза, как ти си цар, какво си се разиграл тук пред хората. И той казва, понеже ти не оцени това, че той играе пред Господа, той играе за Господа, нали? Ти не можа да го оцениш това нещо, нали? От тебе няма да имам, а тя не е имала деца. От тебе няма да излезе наследник, нали, за Израел, макар че тя е била най-така високопоставената му жена. Много интересни неща във връзка с музиката има в Библията. Много интересни неща казват и някои от пророците, но едно от най-така силните неща, доказателства за силата на музиката е случката с Ерихонските стени. Не знам дали сте забелязали, нали казват под звуците, на тръбите паднали стените, то не е било толкова просто. И то е много премислено, не знам дали ви е направило впечатление как е обяснено в Библията. И аз съм чела едно книжле, едно обяснение, че е възможно съчетание на няколко духови инструмента, така да се пресекат вълните, че да се получи някакъв звук, звук равен на артилерийски снаряд. Значи, то е така, не го е той измислил, не са тръгнали просто те така да обикалят. Ами се е явил ангел, първо му се е явил ангел на Исус Навин, който е бил, нали, той е бил първо помощник на Моисей, той го е сложил после като водител на еврейския народ. Явил му се е ангел като военачалник. И той отначало се стресна и казал, ти от кои си, от нашите ли, от приятел ли си, враг ли си? И той му казал, че е изпратен, нали, от Господа да им помогне да превземат, защото Ерихон е бил по пътя на тяхното идване към обетованата земя и е било много важно ключово място, а той е бил укрепен град и те не са имали такива възможности, нали, да го по друг начин да победят. Ангела му е дал метода. А той е бил следния. За 7 дни всички трябва да мълчат, цялото множество, там останалите, всички. А свещенослужителите, заедно с тези, които са с роговете, нали, които надуват роговете, и пред тях и за тях стража, първия ден обикалят веднъж града. Вероятно не е бил толкова голям ден. Не като София, но и така или иначе София може да обиколиме. По този повод ще кажа едно предложение на учителя, не за обиколка, по-трудно. Втория ден, веднъж, третия ден и така, а седмия ден те го обикалят 7 пъти града. И когато го обиколят 7 пъти, цялото множество, което той забранил да пеят, да говорят всичко, през това време те мълчат. Останалите хората, те са били тези, хиляди. Тези, които обикалят, надуват роговете. Които специални рогове имат те такива, то е като възхвала на Бога. Еми такива извити рогове. Натурални рогове от животни. На седмия ден обикалят 7 пъти и застават всички около града и в един момент всички издават звук. Ако знаете, нали, вие сте гледали в тия бойните изкуства, когато издават някакъв такъв, някакъв специален звук, всички са издали звук. Т.е. всички са участвали вече. И тук в този момент стените, които след това съм чела, са били към 8 метрови стени, се разрушават и всеки влезал пред себе си в града. Просто всеки от всичките страни, всеки е влезал пред себе си. Но това нещо не са го измислили те, то им е дадено, това им е дадено свише. Упражнението, което дава учителя, мисля, че в Търново ли, казва, сега едно е упражнението, което ние сме го правили, в много градове са го правили, с песен и молитва да обиколиш града, за да може да се събудат душите, които трябва да дойдат. Нали? Да ги привикаш всичките души, които са в този град, които са готови за този път. Това е едно упражнение. Правили сме го в София, правили са го в много градове, правили сме го в Щатите, сме го правили там в града на Добринка. Как се казва, че това е град, дето е до Мексико, под Лос-Анджелес. Сан-Франциско. Не, под до Мексико, на границата с Мексико е. Забрех моето момента. Да. Друго упражнение, което е много по-трудно. Те са го правили в Търново, мисля, отчасти. Всички групата, братската група, облечени в бели дрехи, пеят и минават през града.
с много голям ентусиазъм и трябва така да пеят и така да са ентусиазирани, че другите да тръгнат и да пеят с подир тях, да тръгнат с тях, да пеят с тях. Не, сега на протестите е много удобно. Кришна. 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 Да. Значи, това нещо до година е годишнина на учителя и ние веднага се казваме, какво ще кажат хората. Еми, ако го направиме с вяра и истински, няма да кажат нищо лошо, ами ще тръгнат с нас. Ще каже тя колко хубаво пея. В първите години някои от песните, като Напред за слава, учителя ги е давал с маршируване, като казал, че когато те нападат тъмните сили, ще пееш тази песен Напред и ще маршируваш. Да изпееме сега. Да маршируваш, колко е това да го направим? Тя е маршова песен и когато ти си под този ритъм, никакви тъмни сили не могат. Те бягат. Те бягат. Айде. Слагаме мелодия на разни думи, да си съчиняваме. И също има, например, има една мелодия малка от учителя, върху която и аз и някои други си слагат допълнително разни думи. Тя е аз мога да дишам вечер добре, аз мога да дишам вечер добре. Сега може. Аз мога да пея вечер добре, аз мога да пея вече добре. Хайде да мисля. Аз мога да мисля вече добре. Аз мога да мисля вече добре. Да свиря. Аз мога да свиря вече добре. Аз мога да свиря вече добре. Аз мога да давам вече добре, аз мога да давам вече добре. Дори може, то е двусрична дума, но дори може, ако с три срички, може да се повтори една. Аз мога да живея. Нали, може да си го измисляте така и докато си готвите, докато си правите нещо, докато мога си... Мога да уча. Да, мога да уча. Това е едното. Второто, той дава на някои неща да си поставяме или на любима фраза, или на любим псалом, да си поставяме мелодия. Ето, знаете, Велито, Величка няколко, дето цял сборник издаде на това ще се нареди. Много хубава песничка, нали? Някой път сме я пяли. Аз също за мене си измислих, ще се нареди моя мелодия. Нали? Която дори като си чакам там на спирката си я... Тя е простичка. Тя е простичка. Добре, ще се опитам да изпея, ама... Аз нещо ме боли гърло, че не мога да пея. Съвсем простичка е. Ще се нареди, ще
се нареди, ще се нареди така, както аз не знам. Нещо да. Съвсем простичка мелодия. Но аз съм си го измислила и си го пея по този начин. Всеки може така по този начин да си измисли някаква песен. Цяла песничка. Цяла песничка може да си измисли, върху псалом да си сложи мелодия. И още едно нещо. Аз така минавам през много различни задачи с музика. Учителят казва, че в бъдеще ще се разговаряме като в операта с музика. И някой път той казва така да се разговориме. Галя, как си? Кога ще има концерт? На 12-ти. Заповядайте! На 12-ти. Ще има концерт. Ваше бъдеще. Заповядайте, много хубав концерт. Илана ще си. Аз малко ще свира, те ще пеят добре, Пламено ще пее добре, и Гергина ще пее, ще пее добре. Това не, значи много е хубаво така да се разговаряме по някой път с музика, да изпееш някоя фразичка. Това е също изключително много трансформиращо. Сега, понеже времето напредва, аз така нахвърлям различни упражнения, за да ви дам идея. Но те са много и подробности. С буквите има. Дори учителя, значи върху това, той говори за всяка буква. Казва, нали? Какво съдържане? Като каза, прекалихте го, учудваме се. Така възмущаваме се, учудваме се. И песничката, с нея, ако искате сега, ако искате, имам идея да изиграем Духът Божий с движение. Има ли време за двете? Още един час. Добре, да завършим с Духът Божий. Айде сега да събудим малко децата, да изпеем песента, като мислиме за съдържанието на отделните букви, за емоционалната окраска на буквите, нали, какво изразяват те. И освен това да се стараем да го правим с диафрагмата, не с а не от гърлото, затова учителя го дава с ха. Нали, то не е ха, то е точно както се смее човек. Ха-ха-ха. Нали, то не казва а-а-а-а-а, когато се смее човек, нали? А ние някога пеем а-а-а, нали? Просто при пеенето трябва да бъде или с леко х, такова преддихателно, както му казват, или просто от диафрагмата, с подскачане на диафрагмата. Това упражнение учители го дава за лекуване, ползвала съм го. Аз му го исках да остане време всеки да каже някаква опитност, нали? Ползвала съм го, бях легнала от грип полна и няма какво да прави човек, нали? Освен дохка, когато лежи. И се сетих за това упражнение. Казва 10 пъти сутрин, 10 пъти на обед, 10 пъти вечер. А тази песен, едно изпяване е 8 пъти на мелодията, защото има буквички. Нали? И от така нататък. Значи, ако трябва да изпееш песента 10 пъти, ти всъщност мелодията изпяваш 80 пъти. Нали, защото едно изпяване е 8 пъти. 10 изпявания са 80 пъти сутрин, 80 пъти на обед. И то е много хубаво действие на стомаха и много силно тонизира. Опитала съм го. Просто всичко ми мина до вечерта. Нямаше нужда на другия да го пее. Първо са сами.
изпяхте. Сега, преди да почнем да пееме Духът Божий, с която ще завършим с... Първо ще из... Не, първо ще обясним движенията, ще изпееме така тихичко като завършък. Предлагам едно такова упражнение, което го правихме на Рила и много ми хареса. Ще изпееме заедно един акорд. Всеки ще пее каквото иска и ще го задържиме малко. Ако иска някой през това време, може да промени. Ако иска да промени. Просто ще получим един такъв модернистично импресионичен акорд. Кой какво? Не, да видим какво ни е състояние, така ще разберем, нали, да почувстваме каква е, какъв е тембъра ни. Кой? Един тон? Ако искате, или с каквото искате. Без думи, един тон. Висок, нисък, дебел, какъвто искате. Намислете си го. Така, Духът Божий, значи учителя как ви дава. Има така един момент, който малко не е изяснен. Един момент, когато кой пълни, кой пълни се повтаря. Там пише, че е същото положение. Значи първото нещо е, Духът Божий, учителя дига мощно ръцете нагоре. Сега някой казва така ги дига или така ги дига. Сега след това той казва в следващи изречения, в беседата, която дава, казва, не се толкова вдавайте в точността на движенията, нали, по дух, въпросът е да го усетите. Значи, ако искате да станем. Учителя се издига мощно, Духът Божий мощно ръцете нагоре. Ако искате така ги дигайте, ако искате така ги дигайте. Духът Божий. Нагоре, горе. Сега, сваляме ги и правиме нещо като кръг до хоризонтално. Духът вечни. Полукръг и отива така. Пак се връщаме нагоре. Духът святи и Духът благи. Значи същото е движението. Така, това е. Искате ли го повторим? Така, или нататък да минеме. Айде, както почувства да го прави, кой е пълно. Не, има още. Има места, където да ги чувства. Или това както си дига ръцете, нали? Някои подробности са оставени на чувствени, някои са казани. Поне тия, които са казани, да изпълняваш. Така, повтаряме ги. Духът Божий, мощно ръцете нагоре. Вече тук, кой както чувства да ги дига, от която посока иска. Надолу полукръг, Духът вечни до хоризонтално. Пак нагоре, по същия път, Духът святи. И се връщаме на Духът благи и до хоризонталното. Така, сега, кой пълни ръцете пред гърдите? Сърца ни обяснява категорично, че при сърца ни ръцете се разширяват. Сърца ни с любов. Там, където е за любовта, лекичко летиме. Плавно. Любов. Сега, има един момент, това се повтаря. Кой пълни сърца ни с любов. Сега има едно кой пълни, кой пълни, кой пълни. Казва се, учителя повтаря същото упражнение. Значи е така. Защото при второто повтаряне тук е с любов, нали? И пак, кой пълни сърца ни с любов, кой пълни сърца ни с любов. Аз ще свира с цигулката, тихичко, концентрирано. Аргана ще показва. Еми, горе, ги запомни. Thank you.
децата за присъствие. Имаше 5 пъти, 10 пъти по толкова упражнения. И искам така да дам на всички импулс да ползваме музиката като най-лесно достъпно средство, помощно средство в нашия духовен път. Благодаря.